Сега дали ще има нов живот, едно място в Благоевград, което известно време беше емблематично. Става дума за аквапарк. Повече от месец доброволци от града почистват терена му, а от години той тъне в разруха, след като общината развали концесионния договор и Благоевград остана единствения град в района без плаж. Деси Малинова и оператора Димитър Бълджиев разказват сега за голямото почистване на доброволците. Инициативата за възстановяването на аквапарка в Благоевград е на американеца Джими Хорн и неговата съпруга Евдокия Николова. Ние живеем тук. Това е и мой дом, на жена ми, на децата ми. Чувствах се много тъжен и се питах, защо е в този вид? До момента за почистване сме похарчили около 7000 лева лични средства, но хубавото е, че вече се включват много хора. Направили сме една груба сметка сега. Препокриване на басейна, смяна на циркулационните помпи, които бяха загинали общо взето, да се препокрие изгнилия покрив на съблекалните и тоалетните. И сме сметнали, че като начален капитал 80 000 лева, това ни е целта да съберем като дарения. Концесията на аквапарка е прекратена официално през януари 2021 година с решение на Общински съвет Благоевград. Публичната общинска собственост, чието предназначение е за спорт и атракции, няма да се променя, а възможностите да функционира отново аквапарка са три. Единият вариант е да се обяви нова процедура за концесия, да се търси концесионер. Втория вариант е да се отдаде на аквапарка под наем, дългосрочен или краткосрочен, но за да е краткосрочен трябва да е в състояние да е годен за ползване още сега. И третия вариант е общината сама да финансира под някаква форма възстановяването и оперирането на аквапарк. През почивните дни десетки доброволци се включват в инициативата. Община Благоевград подкрепи идеята и помага с извозване на тонове, боклуци и кал. Аз идвам трети път, мисля, че те са повече хората от доста време и нещата се получават. От Съюза на българските спасители и доброволното формирование към община Благоевград също се включват с труд и техника. Първо отводнихме големия басейн Олимпийския, за да може да бъде измит, почистен и да започне първо ремонта там. За да се оправи всичко това, да стане така, за да може да работи примерно след година-две. Доброволците прилагат и нестандартен подход за набиране на средства. Чистейки басейна и виждайки множеството разрушени плочки, реших, че можем да използваме, да вземем част от миналото и да го дарим за бъдещето. Тоест, всяка една малка плочица да я превърнем в символ, в знак, който хората да носят и съответно да закупуват срещу каквато сума искат. Но трябва да помагаме, а не да мрънкаме. Джими Хорн и съпругата му Евдокия, както и всички доброволци, се надяват част от съоръженията на бившия аквапарк да заработят още това лято.